Вазовски! Добра работа! Красиви цифри! Така ли? Пък аз дори не съм забелязал. Джорджи как е? Справя се чудесно! Обичам да работя с това момче! Подавай вратите, Чарли. Не страшно ми върви. Джордж, аз сме като братя! 23-19! Ход 23-19! Джордж Андерсън, моля спрете на място. Готови за обеззаразяване. Всички на залека! О, неизбежно. Положението овладяно. Готови за обеззаразяване. Благодаря, момчета. Беше на коса. Действай! Не, моля ви, не!